Bulgaristan'da sipariş verirken işimize yarayacak cümleler. Здравейте! Една маса, моля. Колко души сте? Ние сме двама. Може ли менюто? Готов наклонена черта, готова съм да поръчам. Едно кафе, моля. Може ли малко вода? Какво е специалното за днес? Не ям месо. Имате ли вегетариански ястия? Сметката, моля. Беше много вкусно. Довиждане. Наклонена черта, хубав ден. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.